хората, които в празничната нощ искат да посетят мероприятията, които ще бъдат в центъра на града. Маршрутите, които ще обслужват вече по-конкретно гражданите, са 5 на брой, като изпълнението им по тези 5 маршрута ще започва от 22 часа и завършва в 2 часа на 1 януари. Маршрутите свързват центъра на града с различните квартали. Конкретно ще бъдат качени на сайта на общината. Аз също имам тук маршрутите, ако някой се интересува по-конкретно, да не ги зачитам, мога да кажа, но най-общо взето маршрутите 4 тръгват от центъра, като 2 маршрута тръгват от спирката тунела Север, източна страна. Единият маршрут свързва центъра с район Северен, като минава буливард България, казвам така по-общо маршрутите, буливард Руски, Централна гара и се връща отново на тунела Север, източна страна. Другият маршрут от тунела Север свързва центъра с квартал Западен. Също започва от тунела Север и в крайна сметка минава през 6 септември, Руски Централна гара и отива до Царевец, Соловска, Юндола и обратно се връща по Пещерско, Властон, Руски и в крайна сметка затваря тунела Север. Другите 2 маршрута тръгват от тунела Юг, западна страна, т.е. тази спирка, която е най-близо до нас, като единия маршрут свързва центъра с квартал Южен, минава по бетонния мост, буливард Македония, Варцаров, Коматинско шосе и се връща обратно. Конкретни маршрути, пак казвам, мога да ги предоставя. Втория маршрут от тунела Юг свързва центъра с квартал Тракия, като минава през Света Петка, Мария Луиза, буливард Източен, Санкт Петербург, Мебелна къща, целият район Тракия и се връща обратно, като идва пак от Цар Борис, отива чака колелото на Панмира, прави обратен завой и се връща на изходната позиция на тунела Юг. И 5-я маршрут обслужва специално район Тракия, като започва от кръговото движение на СПС, телевизионстанцията, и свързва с Тракия, като минава през Детски свят, в крайна сметка буливард Източен, Мария Луиза, после надясно от Цар Борис III и обратно се връща, като минава през 6 септември, Руски, гарата, Централна гара, по Христо Ботев и към СПС телевизионстанцията.